приурочени на 33-то издание на Булпек в Интерекспо център град София, което тази година ще се проведе на датите от 12 до 15 ноември. Тук сред всички фирми и иноватори взема почетното място и нашата професионална гимназия Велизар Пеев, град Своге. Участието ни стана възможно благодарение на председателя на Националния браншови съюз на хлебарите и сладкарите Мариана Кокушева, която за поредна година със своята признателност предоставя място на нашата гимназия. Тази година училището ни се включи в съвместния проект за заснемане на традиционните български рецепти по специална покана на госпожа Кокушева. Учениците ни се трудиха усилено за заснемането на рецептите, специално оборудвания кухненски комплекс на нашата гимназия. Рецептите са включени в книжки, представящи традиционни празнични рецепти, защото празниците ни хранят с позитивна енергия. Здравей, би ли ни се представила и за първа година ли участваш тук? Аз съм Анна Филева от 11 клас, специалност кетъринг и не, това ми е трета година. С какво допринесе ти днес за нашия щанд? Ами това е моята питка, за първи път през живота си правя нещо тестено. Браво! И да те питам още един въпрос. Кое от всичките неща, които днес имаме на нашия щанд, фаща така най-много окото на гостите? Ами всичките красиви питки, приготвени от наши ученици, както и другите неща, направени от другите специалности.
Здравейте, сега се намираме на щанда на Ферери Груп и при нас е Маурисио Ферери. Как започнахте да се занимавате с вина? Аз съм България от дълго време, се занимават за вината и хранителни продукти от Италия. А какво представяте на вашия щанд? На нашия щанд има почти всичко, какво е необходимо за италианска кухня. Вече италианска кухня е много популярна, цяла България се харесва и цели свят се харесва италианската храна. Имаме всичко, какво е необходимо да се прави оригинална пица, да се прави оригинална паста. Имаме суха паста, имаме прязна паста, имаме доматен сос, артишок, всичко просто какво е необходимо за италиански оригинални рецепти. А какви награди сте печелили? Много награди. Като готвач съм печели награда като номер 1 от готвачи Италия на цели свят. Като вината сме получили награди всяки конкурси, къде се появяваме. За това, което ние държиме качество и мислиме, че качество е това, което прави хубав живот. Добре, много ви благодаря.